Искам да вляза в оная пещера и там. Искам да се качваш. А преди си можело да се качваш тук? Можело, да. Имало смъртен случай явно. С групата отиваме към Крушунските водопади. Много е красиво, пеят птички. На поход. Я да видим какво правят. Майра, до теб ли? Тя наистина... Майра! Кученцето хич не си поплюва, иска в реката ръгва. Ама тя много обича, дребната има... Майра, къде ходиш? Как в реката ли? Майра! Какво правиш ти? Защо? Къде пие вода. Айде, върви, давай. Я да видим водата как е. Я? Искам да умра тук. Ако исках да умра някъде, ще да умра тук. Тук, да, ще се Тук. заровим. Тук се заровя. Да. Някой да иска... Айде да те покръстим в Крушунските водопади. Добре. Между другото, Мирела не е кръстена. Така че мисля, че това е перфектното място да го направим. Добре. Продължаваме напред. Капитана. Ето още едно водопадче. Имаш ли нещо да кажеш за Крушунските водопади? Те са невероятни. Виж какви скални образования има и там. Там, между другото, има и прилепи. Това е синия вир. Те явно си имат и имена. Много е красиво, аз наистина не очаквах. Уникално. Има и мостче. Жалко. Харесва ли ти? Интересно, нали? Виж? Вижте къде се стича. Това е там. Наистина не съм очаквала да е толкова красиво. Има много животни, има всякакви животни, всякакви птици, гъби, живи същества, растителност, която не съм виждала. Мен такива неща ме впечатляват. Уау! Височко, а! Продължаваме над... ще падна. Напред и нагоре. Ей, йоу! Топ. В момента е 26 градуса. Април месец. Края. Не знам защо изобщо взех горница. Много е готино. Вижте го големия водопад. Сега ще го покажа от близко. Натан, има ли още? Толкова е красиво, че сякаш е изкуствено създадено. Искам да вляза в оная пещера и там. Искам да се качваш. А преди си можело да се качваш тук? Можело, да. Имало смъртен случай явно. Вижте, там има пещера.
Айде, баба ви на екскурзия. Чувствам се като разведена жена на 40. Айде, там. Тия, нали знаете, те така се снимат. Мирела има бръмбър в косата. Няма книго. А, да. Ето малко такова. Бръмбър, човек. Я? Какъв е бръмбър? Не знам. Питай, Рали. Рали! Това, какъв бръмбър е? Имаме агроном в групата. Сега трябва да питаме какъв бръмбър е това. Какъв бръмбър е това? Ти момичето намира. Мисля да си го запазя за вкъщи. Беше последния водопад, явно са. Това е един голям и се разлива. Но аз очаквах да е по-голямо. Аз наистина очаквах да е по-голямо. Преди имало пътека от тук нагоре, но заради, за жалост, смъртен случай вече не се осъществяват такива дейности. Това е явно големия главен водопад и се разлива надолу на 3 по-малки. Но във всички случаи е много красиво и се струва да се посети. Наистина не очаквах тия равнини, които са тук, да намеря такива гледки. Наистина не очаквах. Неочаквано е. Може би това му е чара, че е неочаквано. Захар има ли? Не. Ма сметана. Ма сметана мога да взема и захар. 3! Обичам. Ето е мама. Оле боже, как се стреснал. Ето сега малките хапват. Еби, внимавай, че е пошлива. Добре. Това е мама. Дай сега. Чао. Здрасти! Здрасти, мама. Здрасти, мама. Оф, моля ви, кастрирайте си животните, защото вижте какво става. Погледнете какво става. Моля ви, кастрирайте си животните. В Деветашката пещера сме. Огромно. Много ме е страх нещо да не ми се срути на главата. Прилича на Божиите очи, но не, това е Деветашката пещера. Тук са снимали Неповедимите май. И специално заради този филм са построили мост към пещерата. Внушаващо. Мащабно. Като ми капне нещо и се побърквам. Все едно нещо се срутва. Малката Майра също е така. Страшичко си е, хич да не. Явно там са снимали филма. О, окей. Яко. Йоу. Интересно ми е какви прилипи живеят тук. Минава се през това тунелче за насам. Явно продължава навътре. Тук може би има гнезда на прилепи. Майра, изкараме акъла. Капаме на главата, се имам климатик. По навик гледам нагоре и виждам една огромна пещера. Доста е внушаваща. Очаквах да е малка по някаква причина, но не е. Изобщо не е. Изобщо не е. Интересно ми е дали могат да се намерят някакви минерали. Тук също ми е интересно дали има фосили.
Никога може би няма да разберем. Какво се добива? Между другото в района се е добивал газ на времето. И е позволено за кучета. Позволено е за кучета, щом ние с Мирела влязахме. Ама без майтап има хора с кученца. Вижте. Но няма обхват. Тук няма обхват. Вижте нещо интересно. Достъпа е забранен в периода 25 май до 31 юли, защото Деветашката пещера явно е дом на големи колони. Чувам. На прилепи. Над 35 000 екземпляра така. През лятото в пещерата се размножават над 10 000 прилепа. От началото на ноември до края на март в пещерата зимуват над 35 000. Всичките 33 вида прилепи в България са строго защитени от закона за биологичното разнообразие. Явно прилепите са в червената книга. Всички. Явно в България. Аз не знаех. Мислех, че имаме малко повече видове прилепи, но са 33. Знам, че нашите прилепи винаги са будили интерес в биолозите по цял свят. Понеже имат много странно меню. Явно България осигурява ексклюзивно много добри условия. И Деветашката пещера. За... Маляска, мога ли да се прибия? За колониите. Между другото има рекичка, която минава през мостчето, което ни води до Деветашката пещера и там прилепчетата пият вода. Много готино. Аз съм още втрещена и изумена колко е голямо това място. Между другото, мене ме беше страх да вляза първоначално, защото ми се стори много голямо. Ама сега мога и да живея тук и даже в една дупка ще живея. В една дупка е там. И без това стаята ми, от която стримваме нещо подобно. Същите условия, може би и същия интернет. Ще мога да хвана от тук. Навсякъде предупреждават, че има скални срутвания. Оли Божи! Приятелчи! Вижте, тук е капало продължително. Някъде отгоре. Интересно ми е какви други животни. Има ли бозайници, които обитават в тази пещера? Мисля, че бозайници по-скоро няма. Само птици и насекоми. Тази рекичка ми е интересно откъде извира. Това дали са гуанота? Това дали са аките на прилепи? Май са аките на прилепи. Не, има гълъб там. Явно има и гълъби. Вижте, по тези дупчици може би живеят прилепчетата. Но има и гълъби. Окей, GG, помислех, че това е прилеп. Но не, помислех, че това е прилеп, буквално. И си казах, today is my lucky day. Но не, има много паяжини. А това какво е? Просто камъни обвити в паяжина. Има кученца. И групи от туристи. Много групи от туристи. Много туристи. Беше много готино и до нови срещи Деветашка пещера. Наистина. Ето от тук прилепчетата пият водичка, когато им се налага явно. Не, че в пещерата няма, но... Няма риба, проверих. Не знам коя е тая река. Река е 8. 8 ли е това? Да. Значи това е река 8, потвърдено. Пълно е с хора. Понеже колекционирам марчици, сега ще взема една. Може ли една марка? Да. 50 цента. 50 цента. Ето. Имам две, имам от водопадите и от пещерата. Ама май почва.
Се едно сме на похода на живота си. Се едно ще отидем да ходим да бием дракона. Не знам дали сме на правилното място. Тук явно има стълби. Се ходи нагоре. Царевецата. На правилното място сме. Някаква много епична музика има. Звуки светлина приключи. Сега се разхождаме малко по центъра и ще ви покажа центъра на, ще да кажа Пловдив. Но Пловдив ще дойде малко по-късно, на Търново. Мислихме си, че ще го изпуснем, но не успяхме да го изпуснем. Всичко бе точно изчислено. За жал стоя в ресторант, нямаше място. Може и да не се намерим ресторант в Търново. Съмняваме всъщност, но съдбата обича смелите. Така че ще пробваме всеки един ресторант възможен. Със сигурност е запазен духа на Старо Търново. Как се стори светлинното шоу? Добре. Това беше, да, много яко. Очакваш ли? Феерия от музика и светлина. Яко беше, много ми хареса. Да, такова презадоволяване на сетивата. Виждаш, буквално сериозно, ще искаш да ти казвам. Сега ще хапнем и всичко ще е точно. Да. Верното е град е само баири нагоре и на надолнище.